по дяволите се случва? Сякаш съм бил ударен. Не може да се мръдне. Нито звук отвън. Само един от вас знае истината, вторият е жертвата. Ти ли си го написал? Какво става? Ти ли си ме доведал тук? А ти защо си толкова спокоен? Или поне се преструваш? Че е този хусъл? Джак, какво направи?